До сега в опасният Хенри. Трябва да вдигна това чудо в небето. Дирижабъл за злия ви план. Хей! Това! Върнахме се. Сега, къде е Дрекс? Заложник съм на Дрекс. И вие ли сте като мен? Тук сме да спрем Дрекс. Отиваме! Брат и баща ми за шелгонски кристали. Бягай! 7 от 10 барлоги са изключени. Ехей, какво има? Много неща. Как спа? О, фантастично! Струва ми се, че съм изпуснал нещо. Бори се с пещерни хора в съня си. Борил съм се с пещерни хора? Даже говори на испански. Рейти остави бележка. Не е зле. Това е най-великият момент в живота ми! Добре, трябва да знаеш, че всички барлоги, които са под нас, експлодират. Аз експлодирам от радост! Къде са Рей и Хенри? Трябва да стигнат всеки момент. О, тук! Не. Съжалявам, че влязохме така. Всъщност не съжаляваме. Изобщо. Саркастично съжаление. Съжаление. Хей, кой управлява хеликоптера? Сестра ми. Но това е моята работа. Имам лиценз за хеликоптер. Установено. Така ли? Вече е. Чао! Капитан Мен. Не знам как успя ви. Казах ви да се прибирате. Кой ще да ми казва какво да Аз съм правя? заложник. Аз съм бесен. Съжалявам. Но и доволен, Хей! че ще видите как разгромяваме Дрекс. Как ще го направите? Аз също съм неуязвим, помниш ли? Щях да започна да те разсейвам. Да ме разсейваш от какво? От това. Майко, миля! Точно. Сега клапе. Трябва да се освободим. Имам перфектни 30 инструмента. Моите зъби. Откъде се това? Нося го от планината с Лелвио. Мислех, че ще ми трябва. И е така. Помощ? Мисля, че успях. Той има нужда от помощ. Добре. Хванете мъркучите и ги сложете. Стреляй! Не мога! Ще уча теб! Просто стреляй! Вече няма да си неуязвим. И Дрекс няма да е. Стреляй по-бързо! Много преувеличаваш. Добре, дръжте мъркучите! Какво стана? Нищо не виждам. Кой вика? Омега оръжието проработи ли? Още ли съм плешив? Да, проработи. Спечелихме ли? Не мисля така. Този град ще страда от сериозна, капитан Мен, амнезия. Защото никой няма да те помни. Защото ще използвам изтривателя. Да, знаем. Просто ми се случи. Трябваше ми работа. И после един неуязвим супергерой ме не, за да му бъда помощник. Сега надуваме балончета и се борим с лошите. Просто супер! Опасният Хенри. С участието на Джейс Норман, Купър Барнс, Шон Райан Фокс, Риел Даунс, Ела Андерсън, Майкъл Ди Коен. Тръба нагоре! О, подгуша ми!
Махнете ме го! Пусни мен дрона във въздуха, Джаспър. Искам да видя Рей и Хенри възможно най-бързо. Ще се оправя с мен, дрона. Ти пази барлогите от взривяване. И това беше още една. Пайпър, къде са момчетата? Катериците са във въздуха. Махам се от тук. Разбрано. Рей и Хенри, вече виждате ли Дрекс? Да, виждам го много ясно. Ще има и умруци по себе си след 10 секунди. Ей, хлапе! Да? Искам само да знаеш, че каквото и да става, още съм ти бесен, че искаш да напуснеш. Знам, човече. Да, знам. Не ви ли набих достатъчно за днес? За разлика от опасното хлапе, аз не се отказвам. Пак прекаляваш. Закъсняхте. След 5 минути този дирижабъл ще е в обхвата на града и всички ще забравят кои сте. Не сме закъснели. Да, 5 минути са много време. Искаш ли да се разходим и после да го победим? Мисля първо да го победим и после да се разходим. Умно. Съгласен. Джаспър, защо мен дронът не е при дирижабъла? Една нощ в небето е. Всички самолети ме възпрепятстват. Шуаз, можеш ли да махнеш самолетите от небето? Влизам в системата за надземен трафик контрол на Суелвю точно сега. Браво, 2-9. Суелвю контрол. Искам аварийно кацане на 6 Роджер Алфа. Повтарям 6 Роджер Алфа. От централата разбрано. Разбрано, летящо момче. Ще се видим при водната дупка. Един долу, остават още 52. Това беше невероятно. Хайде. Охо, това беше близко. Да, и вече си уязвим. Знам. Не разбирам защо се смееш. Не, виждаш ли? Това е моята перфектна битка. Помниш ли? През нощта на дирижабъл съм и изведнъж ето го и лошия. Както обикновено съм притеснен за теб. Не съм ти го казвал, но в главата ми по време на битката никога не съм бил сам. Бях заедно с Дуейн Скалата Джонсън. Добре. Оттам е от Дизел. Да, готино. Чапа, ти си магиосник. Просто го оцели. Тя не е магиосник. Експлозията на омега оръжието е променила ДНК-то й. Когато свети така, това означава... Хора! Да, точно така. Мисля, че нещо става. Да кара ги да изчезнат. Не бях аз. Къде отиде брат ми? Стой долу! Пътят е дълъг. Ето, вземи тези. Трябва да... Майлз? Здрасти. Как дойде до тук? Не знам. Това беше най-странното. Малко помощ. Хванахте! Хванахте! Хлапе! Кажи
довиждане на героя си. Не! Добре, че е неуязвим. О, чакай. Не. Мислех си, че това ще е доста трудно, Хенри. О, и още нещо. Винаги съм бил по-добър помощник. Добра работа, Джаспър. Да! Получих не е зле и добра работа в един ден. Нищо чудно, че влязох в Харвард. Кити, най-лошия помощник, който съм имал. Боус? Чапа! Какво ми правиш? Не съм аз! Горе, дирижабълът отлетя от посоката. Изпуска газ и летим във всички посоки. Накъде летим, Шуаз? Летите право към болницата за бебета на Суелвю. Монета Бъфало! Не, обикновена монета. Безполезна е. Как да го оправим, Шуаз? Майлз, къде беше? На един дирижабъл. Също в Италия, също в океана. Пещерняците не могат да плуват. Хора, мисля, че се телепортирам. Шуаз? Шуаз! Шуаз! Хей, хлапе! Не мога да го навигирам. Дрек се щупил контролния панел преди да дойдем. Ужас! Но намерих парашути. Да скачаме. Не можем да скочим. Значи да си тръгваме. Както преди 10 години, но сега летим към болница пълна с бебета. Те имаха хубав живот. Човече, те са бебета. Какво да направим, ако имаш някакви идеи, целият съм слух? Имам една. Какво правиш? Виждаш ли? Един от нас трябва да навигира до планината. Само така ще сме сигурни, че няма да влезе в града и да запали пожар. Който остане тук, ще завърши в огромна топка от огън. Дай ми копието. Не. Стига си се ликавил. Не си неуязвим. Никога не си бил. Бях за 2 дни преди време. Виж, аз съм супергероят, ти си помощника. Напуснах, помниш ли? Дай ми копието, Хенри. Дай ми го. Не! Суелви има нужда от теб, ясно? Нуждае се от капитан Мен. Служи си парашута и се махай от тук. Не! Хенри? Не! Беше прав, ясно? Беше само на 13, когато положи тази клетва. Не си се съгласявал на това. Аз съм. Сега се махай и ме остави да спася града. Добре. Ще си отида. Но... още едно нещо. Какво? Обичам те, приятел. Добре, това беше глупаво. Беше глупаво. Добре. Добре. Хенри, дирижабъл ли ще слезеш? Да, така мисля. Как са нещата при теб? Зле, не мога да спра верижната реакция. Махай се оттам! Добре, оставих в затвора Дрекс. Как е дирижабъл? Ще се разбие в планината Суелвю и Хенри е на него. Какво? Шарлот, ако не можеш да спасиш бърлогата, махай се! Мога да пробвам да използвам компютъра и да стигна до този. Дрекс прекъсна управлението, ясно? Няма какво да се направи. Няма да те оставя. Джаспър, изведи я оттам! Но Хенри! Хайде! Това няма да е приятно! Какво?
He's gotta be sure, and it's gotta be soon. He's gotta be larger than life. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. Имах герой. Името му беше опасното хлапе. И аз... не мога да го направя, не мога да го направя. Не. Благодаря, капитан Мен. Много трогателно. Следва местният идиот Джеф Вилски, който ще прочете част от Библия за гриловане. Благодаря, заместник Мете. В началото имаше само въглища. И беше хубаво. И майсторът на грила каза: нека има светла! Течност! И имаше светла течност. Как се справих? Честно ли? Беше прекалено. Перфектно. Точно към това се целях. Как е да си на собственото си погребение? Малко странно. Тестваме скала. Толкова е готино, Омега оръжието ти даде сили. Нали? Стига толкова. Какво? Вълнувам се, че и тримата имаме супер сили вече. Ти нямаш супер сили, Джаспър. Бия се в съня си и говоря испански. Това са дос супер сили. Майчице, това момче. Като говорим за това, как е на уязвимостта ти? Аз каза, че трябва да съм добре до 1-2 седмици. Да. Тестваме как? Не! Да спрем с тестването на суперсили навън. Добре. Да пазя своите за дистопия. Мислех, че отиваш в Харвард. Ново решение. Някой трябва да пази Шарл. Говори така и ще те оставя. Не. Като говорим за тръгване... О, да, трябва да вървим. И ти отиваш в дистопия? Не. Ще ги оставя на летището, след това Шуас ще ме остави с хеликоптера във Флорида. Ураганът Пайпър ще се приземи. Мир. И не мога да го натъртя повече. До нос! Трябваше тя да ми е помощник. Никога нямаше да се съгласи. Нямаше да го направя. Така е. Ще му кажем или ще го оставим? Дай ми секунда. Мислех си... Да, и аз. Време е да напуснеш. Наистина? Вече не си ми помощник. Ти си герой. Учих се от най-добрия. Моят герой. Дуейн Скалата Джонсън. Оттам е от дизел. Добре ли ще си без мен? Добре ли ще си в дистопия? Там е тежко. Някой трябва да наглежда Джаспър. Да. А ти да наглеждаш тях. Рей! Хей, Рей! Какво? Имаме си име! Добре. Защо? Чапа не спира да свети. Бос дига всичко и не сме виждали Майлс от дни. И си имаме име! Ола, алоха и руската дума за здравей. Къде беше? Казахте ли на Рей за името ни? Не още. Ще се казваме... Опасна сила! Добре са. Виж, преди да тръгнеш, има нещо, което искам да ти кажа. И не е лесно да го кажа, затова просто ще кажа... Откриват статуята! Чакай. Какво щеше да кажеш? Моята статуя ще е много по-добра от твоя. И за мен е чест да ви представя статуята на опасното хлапе и... още една на опасното хлапе. Стига! Мислехме да има една на капитан Мен, но си сменихме решението. Аз не знаех. Махай се. Наистина, не знаех, че Махай се. Доскоро, нали?
Разбира се. Двама заподозрени, въоръжени. Полицаите тук също са подли. Това ще боли. Към базата ли отиваш? Ти се връщай там. Аз боря престъпността. Супер Шарлот ме плаши. Да, и мен. Добре, готов ли си? Да. Променяща дъвка, спяща дъвка. Да надуваме. Няколко седмици по-късно. Добре дошли в Академията на Стрелвил за надарени. Харесва ми! Ще седя тук. Училището е вътре и има... Кога може да го видим? След секунда, първо. Не са добри слушатели. Не. Успокойте се, стига. Новата бърлога? Не е новата бърлога. Това е... Има нова бърлога? О, да. Това е училището, което купих за вас и с Шуа ще ви научим как да сте супергерой. Това е моят чин. Всъщност, след секунда... Ей, чакай. Какво прави този бутон? Не го натискай. Искам да го натисна. Не дейте. Стига. Трябва да го натисна, съжалявам, трябва. Не го правете. Те не са добри слушатели. Не.